Започна записването на двойки кандидат младоженци за участие в Северняшката сватба, която за трета поредна година ще бъде част от Националния фолклорен събор Леденика. Желаещите да се венчаят по стар български обичай, трябва да попълнят специална анкетна карта, публикувана на официалния сайт на община Враца в категория Култура, сектор Национален фолклорен събор Леденика. Комисия от местната администрация ще разгледа документите на кандидатите. Двойките събрали най-много точки ще бъдат поканени на събеседване, за да бъде избрана тази, която ще се венчае съгласно народните обичаи. Крайният срок за изпращане на анкетната карта е 27 април на електронната поща на фолклорния събор. Събитието, което събира хиляди почитатели на българските традиции, ще се проведе на 23 и 24 юни на открита сцена в близост до пещерата Леденика. Северняшката сватба ще бъде кулминацията във втория ден на събора. По традиция гостите на младоженците задължително са облечени в български национални носии, а огромните суфри за почерпката им се разпъват както са го правили дедите ни направо на поляната. Обичаят Северняшка сватба е носител на приз в класация на Министерство на туризма в категорията Духът на България.